Преговори от мен ти ли ще направиш? Преговори ли? А, нямаме време за преговори. Който чел, чел. Така, здравейте. Първо искам да ви представя Щеляна Шопова. Тя е организатор на BSD Кона в България и съответно много поназнаева BSD. Освен BSD, много поназнаева и Layer 2, Layer 3 протоколите, така че много се радвам, че тя пое ангажимента да поговори малко повече за тези неща, защото повярвайте ми, тя е много по-голям експерт от мен. Аз познавам от горе-долу 8 години. На това ниво, на което тя пише, аз само си мечтая. И така, предния път приключихме с едни атаки, които бяха за Layer 2. И сега вече ще преминем, т.е. за Layer 1 и съвсем мъничко за Layer 2. Сега ще преминем да обясним самия Layer 2 протокол, т.е. предния път говорихме за MAC адресите. Сега вече ще поговорим за устройствата, които работят с тия MAC адреси. И тук плана ни е, както виждате, този. Ще ли сега ще поеме, не така. И аз ще се включа само по-нататък към края, както гледам плана. Да. Окей. Така, здравейте пак. Много се радвам, че имам възможност да изнеса лекция точно на този курс. Така, всъщност се занимавам с програмиране на свичове, точно на тези устройства, за които ще ви говоря днес. Ще си обясним някои от контролните протоколи, които работят на ниво 2 и ниво 2.5. И ще разгледаме и някои атаки срещу тях. Така, значи, как работят свичовете? Първо, има две технологии, по които един свич може да форвардва Layer 2 фреймове. Едната е Store and Forward, т.е. в буфери, когато се получи пакет на даден порт, съответният пакет се запазва в ингрес буферите на порта, правят се някакви решения за това на кои портове трябва да се препрати пакета и чак тогава пакетът се препраща. Carty Forward, когато пакетът се получи на порта на базата на MAC адресите или на съдържанието на Ethernet фрейма в пакета, пакета директно се форвардва на портовете, на които трябва да се форвардне. Така, от моя опит, по-умните, по-интелигентните свичове задължително трябва да ползват първия метод, който е Store Forward, понеже освен решението на кои портове трябва да се препратят и даден пакет, самите пакет процесори имат да направят други решения справо конфигурирани, аксес листи, quality of service, нали, съответно приоритетни опашки и прочее, така че това няма как да се случи, ако пакета не се съхрани временно някъде. Въпроси някакви? Ако имате въпроси, прекъсвайте ме, докато говоря, няма проблем. Така, значи най-общо Layer 2 устройствата или свичовете имат горе-долу следната архитектура. Има едно CPU или процесор, до който достигат всички контролни пакети. А самия дата трафик, дата етернет трафика се форвардва в така наречените ASIC или пакет процесори. ASIC е Application Specific Integrated Circuit. Т.е. това са чипове, които са направени специално с тази цел. Форвардване на Ethernet фреймове. Нали, съответно между пакет процесорите и CPU-то има някакви шини за комуникация. И CPU-то на базата на контролни съобщения от пакет процесорите или на контролни пакети, които пристигат по мрежата, решава как да конфигурира пакет процесора, така че пакет процесора да форвардва фреймовете хардуерно, без да се налага на места на CPU-то. Така, значи, формата на Ethernet фрейма е в най-простия случай е следния. В началото имаме Destination MAC адрес, следва Source MAC адреса, след това EtherType, като 800 означава, че EtherType нагоре е някакъв тип Layer 3 пакет, защото има и други варианти, както ще видим по-нататък. След това следва Layer 3 Payload и в края на пакета има Checksum. Мариана, обясни ли се защо има максимален размер на Ethernet пакета? Това не сме мъдрото го обясних, обаче не обясних защо го има. Така, значи
Максималният размер на Ethernet пакета е 1500, защото в shared Ethernet среда това е максималният размер, който може да се трансмитне, така че ако има промяна в някои от битовете на пакета, правилно да се CRC стойността, правилно... Числото не е заради... Ограничението не е заради CRC. Ограничението за мъталото е заради медията. Медията трансфера 1500 максимум наведнъж. С по-голями пакети няма как да удостовериш, че някой от битовете в пакета не е променен. Сега си може. Примерно сега си върху Jumbo Flame 9 или ти. Тоест не е ограничението в CRC. Добре. Ограничението е, доколкото знам, исторически заради медията, заради кабела, защото кабелите първоначално, не точно кабела, ами трансмитера, който е предавал данните, 1500 байта е можел да изпрати максимум наведнъж. И след като технологиите малко са развили, просто това е останало като стандарт. Да, няма да видим файлси как е. Добре. Няма въпроси в IRC. Значи всички модерни свичове, освен на този размер, поддържат и Jumbo Frames, които са доколко? 9000. Мисля, че има и по-големи, обаче за 9000 съм чувал като стандарт. Даже и сега ще проверя тук. Така, и съответно на работата на съвременния Ethernet е стандартизирана в този стандарт горе. Така, за Story Forward буферите споменахме. Съответно, има най-общо свичовете разглеждат един фрейм на база на Source и Destination Mac-а и класифицират фрейма като един от три вида. Broadcast frame, това е когато Destination Mac адрес е FFFFFFF, нали, 6 пъти по FF. Мултикаст фрейм е фрейм, на който най-старшия бит е единица. Това не е задължително да е Broadcast. Ще споменем малко, всъщност доста повече за Layer 2 мултикаст, по-нататък в слайдовете. Unknown Unicast, това са фреймове, за които нямаме информация, т.е. Destination MAC адреса на фрейма не е в MAC таблицата на Switch. И всичко останало, нали, след като не е Broadcast, Multicast, значи е Non Unicast, т.е. Имаме Destination MAC адреса на фрейма в MAC таблицата на Switch и знаем точно към кой порт трябва да препратим съответния фрейм. Само да прекъсна. Значи, Jumbo Frames са до 9216, не до 9000, но стандарта казва, че по принцип повечето са по 9000. Тоест, може да го ограничим по стандарт, максимума е 9216 за Jumbo Frames. И отделно, само да вмъкна за Cut True и Storrent Forward, двата механизма, причината да ги има двата е, че това се използва, Cut True се използва, когато не искате да прехвърлите целите данни, т.е. свичовете, както знаете, те прехвърлят данни, не прехвърлят както хъбовете електрически сигнали. Съответно, идеята е в началото още преди да са пристигнали всички данни, да вземете някакво решение. И този начин на предаване обикновено се използва от тия по-тъпите свичове. Тоест, ако си вземете един нормален свич там за 10, 20, 50 лева, този свич най-вероятно използва подобен механизъм за предаване на данни и той само проверява MAC адреса и веднага прехвърля информацията. Тоест, веднага създава една виртуална връзка с порта, с който трябва и прехвърля информацията на там. Но прехвърля информация, не сигнали. И Storrent Forward се използва в повечето по-умни свичове, защото там трябва да вземеш решение, не, малко по-информирано решение, съответно трябва да дойде цялата информация, а не само Destination MAC адрес. Тоест, като в повечето по-модерни свичове, много рядко. Така, значи MAC, всъщност аз вече споменах, че свичовете имат MAC таблици, които пълнат по някакъв алгоритъм. Какъв е алгоритъм? Това е, да кажем, Ethernet фрейма. Чекай сега.
Включи. Говорим първо за юнкас трафик. И говорим за тъпи случове, които нали, очакват, че пейлодът тук нататък ще е IP. Така, значи, първо поглеждаме Destination Mac-а, Broadcast ли е, допускаме, че не е Broadcast. Multicast ли е, допускаме, че не е Multicast. Тоест, адреса е Unicast. Гледам в таблицата на Switch-а, в която има записи от сорта на Mac-а, на който сме този Mac адрес. Ако имаме такъв запис, да кажем тук, съответно се вижда кой е порта с този MAC адрес и фрейма се форвърдва. Ако не знаем, то фрейма се форвърдва на всички портове в Switch. Като независимо дали MAC адрес е Broadcast, Multicast или AMO, в същото време не знаем този фрейм на кой порт е дошъл. Ако видим, че този Source MAC адрес не го няма в таблицата, го записваме на следващата свободна позиция. С съответно порта, на който сме го получили. И това важи, между другото, за всички фреймове, не само за Unicast. Пак да кажа, когато в фрейма имаме Source MAC адрес, който не е наличен в MAC таблицата на Switch-а, той задължително се записва. По този начин е ясно, че така, нали, в хардуера, това е хардуерна таблица, имаме ограничен брой записи в по-интелигентните, по-скъпите свичове, това обикновено е 16K. Има такива, които са с 4, с 8, зависи от класа на самия чип, но е ясно, че една такава таблица много лесно може да се препълни. Освен това, да кажем, дадени хостове са онлайн в някакъв момент, след това престава да праща трафик, появяват се други, така че тази таблица трябва да се обновява. Обновява се по два начина. Един е с aging на ентитата в таблицата, т.е. след определен период от време. Пак и процесорите си следят колко често е било използвано ентрито и ако то не е било използвано, да кажем, последните 15 минути, автоматично се изтрива и се праща и интерапт или някакво съобщение към CPU-то. Аз този MAC адрес го махнах в таблицата си. Съответно, обикновено времето, за което ейджва един MAC, е конфигурируемо. Също така, ако таблицата се запълни евентуално, има два варианта. Или най-старото ентри от MAC таблицата се изтрива и се записва новия адрес, който е дошъл. Това е един вариант, другия вариант е трафика просто да се флуди. Смисъл не се записва ново ентри в MAC таблицата и съответно трафика за този Source MAC адрес, който е дошъл в фрейма, продължава да се флуди, защото реално MAC адреса не е научен. Така, и това функциите в псевдокод, които един пакет процесор изпълнява, един switch. Така, значи, винаги първо се проверява CRC-то, ако то е невалидно, съответно фрейма се изхвърля, това е ясно. Така, съответно се проверява, ако е Broadcast или Multicast, фрейма винаги се изпраща всички останали портове в Switch-а, освен порта, на който е дошъл пакета. И както казах, ако имаме запис с Destination MAC адреса на съответния фрейм в MAC таблицата, то пакета се изпраща само на въпросния порт. Ако нямаме, изпращаме фрейма като Broadcast, т.е. на всички портове. Да. В една мрежа имаме няколко свичи. На всеки свич се проявява? Това се случва, да, на всеки свич. Няма как да се синхронизират MAC таблици между свичове. Т.е. би могло да има как, но не работи така обикновено. На всеки. На всеки, абсолютно на всеки.
Защото в крайна сметка този пакет пак се предава като някакви електрически сигнали и винаги може да се получи шум или нещо, което да карапне пакета. Чек сумата се прави за физическата медия да се провери дали всичко е наред. Съответно, чек сумата тя се направи навсякъде, където има край между физическа медия и някакъв девайс. Дали това ще бъде LAN карта, Switch, рутер, някакъв девайс, който вече ще работи с данните, а не с електрическите сигнали, трябва да имате проверка дали електрическите сигнали са били правилно предадена информацията. Те стигнала е цялата информация при вас. Значи, Switch са физическите устройства. Bridge е терминология, която се ползва в този стандарт, който видяхме малко по-рано. И това е някакво устройство, което работи на Layer 2. Обяснихме търсенето на Destination MAC адреса в MAC таблицата и как се прави forwarding decision базиран на въпросния запис. Така е, при рутерите имаме малко... Да? Последния... Правилно. Идва кадър с един същ сорс макъдрес. Така, няма как да се обработва два фрейма едновременно. Нали? Смисъл, последния, освен ако не е конфигурирано нещо малко по-сложно на Switch-а, последния фрейм печели. Това означава, че ако ти е дошъл един и същи сорс макъдрес първо на порт 1, след това на порт 2, фрейма, който е дошъл на порт 2, ще оверрайд на запис, който е бил на порт 1. Тоест, в таблицата съществува само един... В този прост случай ключа е MAC адрес. Порта е допълнение. Ще говорим по-нататък и за VLAN. Тогава неща са малко по-интересни. Да? Един макет процесор ли си има собствена таблица или тя е малката за свидетелство? Така, общо е за всички пакет процесори. Значи устройствата, които ние правим, по принцип имат по един пакет процесор, който отговаря за 8 порта. Примерно, ако имаш Switch с 24, това означава колко 6? 6 пакет. 8 по 4. Така бе, съответно, между пакет процесорите има интерфейси, съответно интерфейси към цепелото, така че MAC таблицата на всичките е еднаква. Защото ако дойде фрейм, примерно на порт, за който отговаря първият пакет процесор, а пък в MAC таблицата порта, към който трябва да се препрати фрейм, е в третия, нали, съответно тук трябва да знаем, че ще прехвърляме пакета там. Така, значи разликата... Има зависимост от девайсите. Сега има някои девайси, които отвояват, т.е. пакет процесора е двойно по-голям като мощност. Съответно, те шерват тая MAC таблица между... за 24 може да ви бъде... Не, те са по 16, значи за 32 порта може да ви бъдат само два пакет процесора. Но това зависи изцяло от хардуера. В повечето случаи важното е, че веднъж като се апдейтне информацията, то е така направено, че информацията се апдейтва на всичките заедно, не с всичките заедно пакет процесори. Тоест, изведнъж всички портове знаят, че този MAC адрес е на друго място. Това стана ли ясно? Има локинг механизъм, който не дава възможност един MAC адрес да се появи на два порта едновременно. Така, и тук набързо да кажем само за разликата между forward на ниво 2 и ниво 3. Значи, когато говорим за ниво 2, механизма е свичване на фреймове. Обясних го, надявам се, горе-долу добре, така че да го разберете. На layer 3, forwarding decision-а се прави на база на информацията в layer 3 хедера на пакета, т.е. destination IP адреса и евентуално и source IP адрес.
когато има Source Routine. Или ако не е IP протокол, ми е, да кажем, IPX или някакъв друг протокол, базиран на адреса в съответния протокол, т.е. вече свичовете не взимат там решения по принцип, не? По принцип, по принцип. Нека не влиза на маркетинг. И конкретно разликата между т.е. какво се случва, когато Layer 3 протокола е IP? На база на Destination IP адреса в най-простия случай, знаем кой е следващия хоп, към който трябва да препратим пакета, знаем MAC адреса на съответния следващ хоп, така че в Ethernet фрейма оригиналният Destination MAC адрес го пренаписваме с MAC адреса на Next хопа ни, при което съответно CRC-то на Ethernet фрейма трябва да се преизчисли, нали, защото сме променили 6 байта. В този смисъл свичването е по-ефтино от ротирането. А софта не го ли променяме? И само Destination? Всъщност прави сте, да, сорса го подменяме с нашия MAC адрес. Прирутинга, софт, MAC адресите, прирутинга се променя. IP адресите не се променя. Променяме... За свичинга да се оставят MAC адресите също. Не, просто освен софта... Да. Правилно забелязахте и двата се променя. Всъщност целият Ethernet header се пренаписва. Така, Layer 3 switch, това е switch, който може да switchва и да ротира, в зависимост от това как е конфигуриран. Нека го кажем, Layer 3 switch е маркетингова... Layer 3 switch се рута. Така че той може да прехвърля трафик от един интерфейс на друг интерфейс, базиран на IP протокола, това е рутинг. Не е switch. И сега Layer 3 switch е просто switch, т.е. рутер, който ги е домързял да имплементира цялата функционалност на един рутер и се казва, ще направим access listing и ще ги кръстим Layer 3 switch. А Layer 7 switch какво е? Layer 7 switch е базиран на пак е рутер, само че прави deep packet inspection върху пакета ви, т.е. базиран на данните вътре, примерно базиран на ако да кажем, използваме HTTP протокола, Layer 7 switch-а решава базирано на HTTP хост адреса, който вие сте дали, на къде може, дали може или не може да ви се форвардне трафик. Тук базирано на първото решение, което е от целия пакет, тогава той решава дали целият трафик да го пусне или не. Съответно, тези са доста неефективни девайси по принцип. Но можем да наречем Layer 7 Switch, е тия новите девайси, дето ги правят за Deep Packet Inspection на глобално ниво. И аз сега бях в Русия миналата седмица и там показаха 100 гигабита как се прави Layer 7 Packet Inspection с Switch. Да го кажем така, защото не беше точно рутер. Ага. И съответно... това, което ви обясних преди малко за forwarding decision и как се пълни... Да, да видим дали има въпрос в тази. Добре. Така. Когато флуди свича с MAC адреси, които са известни по някакъв начин. За тази атака ще си говорим към края на лекцията, като споменем атаките. Има и ни такива атаки. Друго няма MAC. Друго няма. Сега по-големи MAC таблиците, стандартните. Гигабитови случва. Тези, с които аз са Broadcom и NISA клас, предполагам, че по-високите класове... По-високите класове със сигурност имат повече. Примерно, моите, които аз съм си купил за офиса само, висок клас, те имат по 70 000 MAC адреса, MAC таблица, която могат да държат. Ето трябва да е две на степен, значи 60... И някакви числа там, не ги знам с всичките числа, 70K го закръглям. Значи колкото са по-скъпи, по-голяма MAC таблица имат. Да кажем, ниските класове Cisco, пица боксовете, които са с по 24 порта 1G, те обикновено... 4 MAX. Обаче трябва да кажем, че колкото е по-скъп, не означава, че ще има по-голяма таблица.
Това е много важно, защото примерно тия най-големите свичове, де се използват за малко голяма мака да е таблица, примерно 128 и нагоре, те на практика имат около 60 000, но пък много по-бързо свичват с друг хардвер. Смисъл, един пакет процесор има много характеристики, размера на Mac таблицата не винаги е решаващото, защото има нови технологии, които примерно да. Access листи, quality of service, които неща пак се имплементират в пакет процесорите и някакви такива богинки много доскъпат пакет процесора, въпреки че, че да. Не е толкова голяма. Последно за Layer 7 свичовете има въпрос, защо бихме ги използвали. Някои хора решават да ги слагат за филтър на трафика в офиса, което е според мен мега тъпо, но има достатъчно много фирми, тип Oracle, Microsoft, които не биха желали трафик за определени места да излиза от тяхната мрежа. Съответно, те ще гледат за подно сайтове и разни такива неща и ще ги филтрат машината. Сега, не казвам, че за това се ползват в момента, но когато са измислени като Layer 7, свичове маркетингова технология, това е била основната им цел, т.е. да продават за филтри. На практика в момента повечето филтри се имплементират на някакви сървъри в мрежа, не знам някой да го ползва. Но има Layer 7 Deep Packet Inspection, и което вече наистина, те казват не Layer 7, а директно си е девайс за Deep, съвсем друго и не, много по-мощно, не, съвсем друга архитектура има това нещо. Просто... Наскоро четахте за CyberOM, имат такава... Ето, седмо е апликейшън, на който вижда данните, не, няма ниво над него. Deep Packet Inspection винаги е под Layer 7 веднага. Тоест, така се явява в 8 модела. Няма как да е Layer 8. Значи, последното нещо, Layer 7. Добре, виждате ли за какво говорим? Тук има някакви маркетинг хора, не те решили. И аз като бях малък, отидох един от Layer 3 и аз гледам, Layer 4 е малък. И той ме гледа така и аз ми гледам сега и двамата си повярваме. Така, Layer 8 съм съгласен, че мога да те служат за Layer 8. Мене никой не може в момента да ми каже, че има Layer 8 Switch. Просто причина, че апликейшън е Layer 7, не, над апликейшън, т.е. над апликейшън е един хората. Приложения правят като аналогия, нали? И вече може примерно да блокираш Facebook, като ти го дават... Deep Packet Inspection се прави на ниво апликейшън все едно. Т.е. пакета се отваря, все едно програмата, която трябва да го отвори, го е поела, го е... И базиран на данните, които имаме вътре, като текст или нещо друго, в зависимост какъв е протокола, се взима решение дали пакета ще бъде пуснат или не. Само че това нещо се случва преди информацията да стигне апликейшена. Тоест ние пак сме на нивото на апликейшена, Layer 7 сме, точно. И там апликейшена вече няма как да кажеш, че е на по-високо ниво от апликейшена. Ти си апликейшена там. Просто това е Layer 7. Но за Deep Packet Inspection ще си говорим. Има ли други въпроси? Освен че се оплакват от стриминга. Не. За сега няма. Добре. Добре, примерът за свичинга. Тръгваме с празна таблица и хост с MAC адреса иска да изпрати пакет на хост с MAC адрес F. Съответно, в MAC таблицата се записва че адреса A е на порт 1 и въпросът на Unicast пакет или Broadcast пакет или Multicast пакет се изпраща на всички останали портове в Switch. Като вече имаме запис в MAC таблицата. Когато хоста с MAC адрес F вече отговаря на хоста с MAC адрес A, Switch-а вижда, че има такъв запис в MAC таблицата и съответно изпраща пакета само през порт 1. За специалните адреси. Значи всичко, което казах, на което първия бит му е единица,
е мултикаст адрес. Вече самите мултикаст MAC адреси си имат специализирани рейнджове, които се използват за специални цели. Така, първо горните юникасти са юникаст адресни протоколи, които са контрол протоколи на Ethernet. 0.1.80.0.0 виждате кой е последния адрес. Това са мултикаст адреси за стандартните Ethernet контрол протоколи, като по-спецификарни стандарт от 0.1.80.2.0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 .
трябва евентуално да реши дали да обработи пакета в CPU-то, т.е. на базата на контролната информация в този пакет влияе някакво действие, но в никакъв случай не трябва да го форвърдва на останалите портове на свича. Въпрос, това са само тия 16 MAC адреса, така? Да. Okay. Всички останали, вече всеки вендор, според зависи от фърмуера на свича, могат да се правят различни неща. Тоест, и според зависи... Тези ползват ли са за някои от протоколите, които после ще обясниш? Ползват се за някои от протоколите, които после ще спомена. Примерно при LAMI. Не, т.е. LAM не се повърдва, но има CFM LAM, което е Connectivity Fault Management, което се повърдва между различните свичове и ползва точно... Може ли един въпрос? Да. Значи винаги 0-1 смисъл, т.е. като казахте първия бит да е единица, това значи може да си единица. Значи... Т.е. трябва да е само един бит в байт, т.е. да е само точно 0-1. Не е задължително. Да е 0-1. Просто ако първия бит е единица, значи пакетът е мултикаст. Може да е, значи, примерно, такива запазени адреси, само че не от този стандарт, са така, значи 1, 2, 3, 4. Това е мултикаст MAC адреси, които са резервирани за IPv6 мултикаст IP пакетите. Нали, те са страшно много, можете да видите тези, които са специално регистрирани за 802.1 Q, евентуално останалите ще ги извадим и ще ги публикуваме. Няма да ги извадим от стандарт. Нали, другия пример е 01 00 5E. Което му обясних много добре предния път, искам ти да обясниш как една хост машина знае, че участва в еди коя си мултикастна група. Аз ще мога така. Тези адреси 0100 5XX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 
Това е 4 мултикаст пакети, но ще стигнем до там. Тия неща, тъп... всичките разбирани неща, подходните в софтуера на Switch, така ли? Не е само в софтуера на Switch, това както рейнджовете от IP адреса са описани от Яна, кое за какво се ползва. Е, тия са същите... И те са описани. Да, има рейнджове от MAC адреси, които се ползват, нали, за определени цели. Резервирано за IPv6 мултикаста. Няма това софтуера на Switch-а има ли описани има... изобщо или... Значи, е тия, които не трябва да се релейват, процесора винаги ги качва към цепелото. По дефолт. Нали, евентуално може да направиш някакви такива настройки или да ги свичваш софтуерно или да ги релейваш софтуерно. Това по дефолт такива MAC адреси само се свичват. Трябва, има определени настройки, които трябва да пакет процесора, за да може те да се качат до цепелото. Но да стигнам до мултикаста и имам какво да кажа и там. Това, което видяхме тук е простия случай. На практика всички нови свичове имплементират така наречените Virtual Bridge Locker, което е всъщност един начин да дефинираш виртуална мрежа върху структура. И как става
Като към Ethernet хедъра се добавят още 4 байта, два от които са запазени за Ethertype, който по дефолт за за VLAN тагнати фреймове 80.00, като провайдър Bridge стандарта, това ще го намериш в Google, защото не го помня, мисля, че другия стандартен Ethertype за тагнати фреймове беше 88A, но трябва да проверим. Така, като съответно, след въпросните 4 байта, Ethertype и Layer 3 Payload продължават като в стандартни случаи. Така, и съответно, за да се обработва такива пакети, за да се взима forwarding decision на базата на информацията на такива пакети, в таблицата на свича се добавя още на поле. Като записът вече става MAC адрес, вилавата е научен MAC адрес и порта, на който е научен MAC адрес. Идеята е да кажем, че имаме Switch с 8 порта. Аз ги направих 6, достатъчно са. Искаме, имаме 6 хоста, искаме да разделим тази мрежа на две виртуални мрежи, да кажем на програмисти и акаунтинг. Идеята е, че слагам програмистите в VLAN 10, акаунтинга в VLAN 20 и съответно трафика, който върви с тази 10 или само трафик в мрежата на акаунтинга с тази 20 се свитва само между портовете, които са в съответния VLAN. И така тогава как формираме MAC таблицата? По същия начин, когато за... Когато получим даден фрейм, така виждаме дали source адреса го има в нашата MAC таблица. Ако го няма, така виждаме дали го има в нашата MAC таблица, научен на съответно VLAN. Т.е. тук се получава случай, в който можете да имате, т.е. ключ е това и това. Може да имате два еднакви MAC адреса, които са научени на два различни VLAN. В MAC таблицата на случай, това е напълно валиден случай. Съответно. Да кажем, тук има някакъв сървър, който трябва да е достъпен и за акаунтинг, и за програмистите. Тогава е добавяме в VLAN 10 и в VLAN 20. И така че, когато някой тук иска да достъпи, съответно, ще се ползва entry, което е. Когато някой от VLAN 20 иска да достъпи сървъра, се ползва entry, което е за VLAN 20. Ако е някой програмист, тогава ще ползваме това. Иначе, мултикаст, уникаст, така да е, мултикаст, бродкаст, анонимен кастъл се процесват както и при обикновения Ethernet фрейм, когато нямаме VLAN header. Т.е. ако source MAC за Unicast, ако source MAC адреса го няма в MAC таблицата, той се записва. Съответно за Unicast, Anonymicast, Broadcast и Multicast
трафика се изпраща само в всички портове, които са в съответния билан. И не останете на свича. Да, така стана ли? Ясно и на тия, които са онлайн, защото за тия, които са тук, това, което начертаят с тези е напълно достатъчно, мисля. Ама за другите, особено хората онлайн, моля да... Okay. Въпроси някакви? Така, за мен най-важното е, всички схванахте ли този ред с хикс-хикса, машината, която трябва да има достъп едновременно и до двата вилана? Може да повторите само това, просто да не приема нещо. Така, да кажем, че всичките линии, това е физическата инфраструктура на мрежата. Обаче имате два отдела, не би трябвало да имат нищо още един с друг. И имате... седми хост, който е сървър, до който обаче трябва да има достъп и програмистите, и счетоводството. А програмистите ясно, че трябва да има достъп помежду си, всички от счетоводството също. Съответно, разделяте физическата мрежа на две логически мрежи, като казахме, че програмистите са в Virtual One 10, акаунтингът е в 20. Обаче общия хост трябва да е и в двете виртуални мрежи, за да може и счетоводството, и програмистите да си достъпват сървъра. Нали? Като съответно фреймовете, които ще си пращат програмистите, имат следния формат. Destination MAC, Source MAC, това е Ether type за VLAN фрейм. И тук VLAN тагаше 10 за програмисти, 20 за счетоводството. А съответно сървъра, който е там, трябва да може да приема, които пристигат с VLAN и 10 и 20. Така, как се постига това? На Cisco свичовете, всеки един порт можете да му кажете дали е Access порт и Trunk порт. Като разликата между двата е точно такава. Access портовете приемат само антагнат трафик или трафик, който е за VLAN, който има конфигуриран. Докато на Trunk портовете можете да дефинирате много VLAN и те ще обработват и форвардват трафик на... Тая терминология за Access и Trunk порт, гледайте да не я запомняте, защото на практика само Cisco я ползват, а пък другите си имат други имена за тия неща, съответно запомнете следното. Порт, на който имате антагнат трафик, е порт, на който няма трафик, който е с тагове. Разбирате, нямате Ethernet фреймове с тагове. А порт, на който ви идва трафик с тагове, означава, че получавате тагнат трафик на него. Съответно, от другата страна, машината трябва да знае как да чете Ethernet фреймове, които имат тагове. Иначе тя нищо няма да получава. Тоест, тя ще получава информация. Това е нещо, което ще дропи. Да, постоянно ще го дропи, точно. Прочете. Абсолютно. Ще си мисли, че това е нормален Ethernet фрейм. Няма CRC сума. Даже CRC сумата няма да може да стигне да прочете, защото тя ще бъде счупена. На практика ще бъде малко няколко байта назад. Съответно, това, което ще прочете ланка за CRC сума, ще бъде дейта, а не CRC сумата. И имате и този проблем. LAN картата ще си мисли, че получава гарбич. Ако вие не настроите LAN картата по някакъв начин, тя да разбира, че участва в VLAN и съответно тя да прочита малко байтове, преди да реши да дропи трафика. А там в предишната таблица не може ли да напишем просто хикс-хикс с VLAN 10 да отива на Значи, това е таблицата на свича на практика. И свича казва кой MAC адрес, не тия адреси тук, където съм ги написал, просто не за по-кратко ги написах, но идеята е, че тези машини, всяка една от тях, всеки MAC адрес трябва да се знае в кой VLAN участва. Съответно, когато за малко, свичваме трафика от един порт на друг порт, трябва да знаем и за кой VLAN е, съответно да и този порт, на който искаме да го свичнем, изобщо е в същия VLAN. Ако не е, все едно не го виждаме.
Идеята е, че не, примерно от хикс-хикс, ако изпращаме пакет, не, да кажем, тук имаме още един адрес, нека го добавим тук, който да ни бъде, примерно, B3 на под 8, да го кажем. И то е в VLAN 30. Така да го направим. Ако хикс-хикс изпраща пакет с destination MAC адрес B3, то тогава свича ще види, че има B3, обаче тъй като VLAN-а, в който участва хикс-хикс е само 10 и 20, базирано на VLAN тага, автоматично свича ще каже, че не може да изпрати пакета на там, и тъй като този B3 адрес го няма в нито един от другите VLAN-и, просто ще му каже, че нищо няма му върне на практика. Всъщност е важно да се отбележи, че свича освен MAC таблица има и VLAN таблица, т.е. таблица с всички VLAN-и, които са конфигурирани на системата и портовете в тях. Нали, тя също е хардуерна, защото когато дойде познат Unicast адрес, съответния фрейм, познат или непознат, или мултикаст, или бродкаст, съответния фрейм трябва да се препрати само на портовете, които са в този VLAN, не на останалите. Както е случая тук, дори да дойде unknown Unicast на порт 1, той е в VLAN 10, съответно няма, ще се изпрати само тук, и тук, понеже останалите всъщност са тук, понеже това са мемориите на VLAN 10, т.е. останалите портове са в друг VLAN. Това, което ти казах, е много интересно в случая, когато имаме един порт, който е в няколко VLAN-а. Значи там терминологията при Cisco, други вендори наричат съответното нещо дефолт VLAN варианти много, но идеята е, че когато имаш нагнатия трафик, не знаеш в кой от тях да го класифицираш. Тоест, примерно, ако тук нейки VLAN-а е 10, трафи untunneled frame, т.е. фрейм, при който този хедър липсва, той ще се класифицира в нейки VLAN-а на останалите портове, които са в VLAN 10. По принцип, untunneled трафик на портове, линкове, които са мембъри на няколко VLAN-а, може да се появи, когато трафика се генерира от междинните устройства по тия линкове, или примерно почти всички контролни IEEE 802.1.delivash или .ku протоколи по спецификация не трябва да имат VLAN хедър в тях. Всички Layer 2 протоколи са без VLAN хедър. Така че тези пакети се класифицират за всеки порт в native VLAN-а му, ако трябва евентуално да се форвърднат. Да се върнем на... Чакай, че нещо питат. Но бед, спокойно ще го обясним и това. Просто да стигнем до атаките, има ги. Няма проблем. Така, съответно допълнителният хедър е с размер 4 байта, като първите два са типа на хедъра, който казахме, че е вътре. Ще го провериш ли все пак история? 88 секунда аз го извадих. Останалите два байта са разделени на 4 бита priority. Евентуално, ако трафика трябва да се класифицира в някакви опашки, да се приоритизира. Значи приоритето от 1 до 8. И останалите 12 бита са за VLAN ID-то. Така че максималното възможно VLAN ID, което имаме, е 4095. Много вендори ползват ID 01 и от 4092 нагоре за, като вътрешни VLAN за специални цели. Тоест, по принцип, трафик за тези VLAN-и. Обикновено е специален или не би трябвало да се явява. Така, аз искам да кажа само няколко думи за антаг, голяма дана на повечето. Така, приемаме, че имаме един под, на който имаме, къде този не беше с двата VLAN-а. Да. Така, под 7 ние с двата VLAN-а.
На практика се представете, че се случват два виртуални свича, които са вие единия 4, 5, 6 и 7, вие единия свич на практика. Другия свич ви включва 1, 2 и 3, като ви включва и 7 порт. Така, тези могат да бъдат тагнати портове, могат да бъдат и антагнати портове. Зависи от това как се конфигурирате свича. Ако са антагнати портове, това означава, че те могат да участват в VLAN 7, но да получават свича, на практика да праща фреймове без VLAN тагър тук. Тогава свича прави антагинга, маха тагър от Ethernet фрейм. Тоест маха 4 байта. Да, и отдава на машините директно антагнат трафик. Когато машината изпраща антагнатия трафик, свича пък като отдава на порт, на който има се предава само таг на трафик, автоматично пък е сайва VLAN таг. Тоест добавяте 4 байта. Всеки път. Тоест, на базата на... Да. На практика вие имате един малък свич, все едно е тук, който се работи като съвсем нормален свич, но само когато го изпращате на порт, който трябва да е с таг на трафик, то тогава свича знае, че тук трябва да добави VLAN тага, новия Ethernet frame. Тъй като свича създава Ethernet frame, това си негова работа и той го прави. Ясно? От тези тук, когато е антагнат... От тези тук, трафик, който трябва да върви в нейки била, но не трябва да има. Тук, примерно, с сървъра можем да го разширим. Това е свич. Това е свич. Това е още един свич. И това е нашия сървър. Секунда да рисувам за хората онлайн. Да, тук може да имаме още един свич, който да има и такива линкове за ретърнс. Но свич, но ще свърши работа, да кажем, че това не е свича. Един свич, втори свич, трети свич. Не е така се нарисувала там? Да, три свича. Значи, тук това мрежа никога не е добро нещо, но има две. Има LR2 протокол, който се казва Spanning 3, на който идеята има точно такава. Когато имаме редъкт ниво в мрежата, той се грижи да блокира някои от портовете, така че да не се разлуки трафика в мрежата. И, примерно, контролните пакети на този протокол Spanning 3 VLAN, който е като антагна трафик. Ти много го спокоен, обаче аз не искам да питам нещо съвсем по-просто. Ами, тогава питай. Сървър. Добре. Това е в двата VLAN. И на порт 7 казвам, че нейки VLAN ми е 10. Да. Това значение е другия такъв. А там всичките ми програмисти са в 10 порта, аз говоря с порт 7. Ще се случва ли тагване и антагване на свич ниво? Така, значи тук, за да мога, ако това е сървъра, да. Да кажем някакъв Linux. В Linux един интерфейс физически да получава VLAN тагнати фреймове. На самия Linux трябва да конфигурираш физически ти интерфейс да получава фреймове с тагове 10. Когато тук трафика е без VLAN таг, когато се свичва към порт 7, той ще излезе с добавен VLAN таг 10. Тук Linux, понеже се изтаква така, първо е физически интерфейс, върху него имаш някакъв VLAN 10 интерфейс. VLAN 10 интерфейса ще стрипне VLAN таг от Ethernet по network stack на сървъра. Да, но идеята е, че ти казваш на порта на свича, кой е нейкив VLAN, нали? Това е... Да. Ако нейкив VLAN ми е там... Нейкив VLAN, значи, ако от тук това какво ще се случи с точно с VLAN е 10, той се... Понеже тук нямаш други тагнати порта в VLAN 10, той към него няма да се добави. Става непроменен и се изпраща без VLAN таг насам. Ако тук имаш, примерно, още един сървър или свич, или каквото иде, с 10 и 20, съответно
вече ще се добави VLAN header с VLAN tag 10. Интересното тук е, че примерно около този допълнителен switch, който имаме и там, на порта си, на който получава трафик за VLAN 10 и VLAN 20, е конфигуриран да получава единове, които са с tag VLAN 20, ще ги дропи автоматично. Това също е да. Много често срещана грешка, която конфигурират някакви свичове. Сори за хората в IRC, не мога толкова бързо да нарисувам нещата, но се постарах до някъде. Добре, с какво продължаваме? Така, да продължим направо с тия. И да не правим почивка, освен ако искате вие почивка. Не. Ти искаш? Аз искам. Добре, значи ще направим 5. Така. Това нещо тук. По-плата не съм нарисувал на свича, ама горе-долу добре се справих с картинката. Да. Направи този свич портовете. Е, сега ще направя портовете. Аз ще трябва да дойде пуша. След това трябва да има възможно като фичър или там евентуално си. Да. А до колко всъщност е лекцията? До 9. Но ние ще станем малко по-късно. Да, питай. Ако важи ли, ако има един случай? Само един случай. Да. Тя с мъничко ще ви обясни. Ще е принципно идеята на Spanning Tree е да предотврати една много проста атака, да вкараш един кабел. Тоест Spanning Tree ще файне този път. Да, точно за това се използва. Добре, а може да направим същата атака с един единствен кабел? Ако го срежем е навържен трансмитер и сила. Тоест това, което праща да го. Не, не може, защото на практика девайса автоматично веднага ще разбере, че свича веднага ще разбере, че отсреща нещо не е наред, че ще изключи порта, защото медията не е наред. Медията би следвало... значи, ти изпращаш електрически сигнал от едната страна и очакваш на другата да получиш друг електрически сигнал, който е да, получих и това. Тоест, ти получаваш един пулс от другата страна. Ако ти получиш три пулса от другата страна, означава, че нещо не е наред. Ако пак изпратиш 3 пулса и получиш 3 пулса, означава, че нещо наистина не е наред и на тези, защото най-вероятно някъде има късо нещо, медията не е наред. И автоматично ще каже, че има проблем и ще изключи пот. А може да конфигурирам някакво устройство, което да не да. На out negotiation и така да. След това да стане down, което получава също. Така няма ли пак да залупим на случай? Не, така. Пак ще направиш същото. Пак ще слепя. Да. Защото пак е, ти във всеки един момент имаш N на брой пулса, които изпращаш и N на брой, примерно N минус 1 да кажем, защото не си спомням стандарта. Така че нямаш ситуация, в която един... Не, физически ако нараниш медията по какъвто и да е на импулси, които не очаква, означава физически проблем на медията. Дали това ще бъде порта е счупен, трансивъра на порта е счупен, LAN картата от среща е счупен. Проблеми водят до едно и също нещо. Или LAN картата, или порта на свича ще дропят, ще изключат и ще кажат, че има проблем с медията. И тези грешки на медията, самия интерфейс, то ти казва грешки. И тези грешки са или CRC грешки на Layer 2, или грешки на медията. Обикновено това са двата типа грешки, които получаваш. Така. Добре, ситуацията е проста. Ето ти го е този. Представи си, че имаш ето е този кабел, имаме VLAN 10
и VLAN 20. Той този кабел е тук е така. И често порта, на който този кабел влиза, да има конфигуриран само един от тия два VLAN-а. И на практика от другия VLAN-а, и да кажем, че порта е конфигуриран за VLAN 10, на този порт, като ти пристигат фреймове с VLAN. Така. Погваме ли го пак? Добре. Продължаваме. Какво? И така. Понеже свичва, обаче искат допълнително да вкарат някакви още по-сигурни решения. Затова нали са въвели фичери по свичовете, като тези, които са изброени. Ще се опитам да ги обясна малко по... с по 2-3 думи всяка. Значи Mac Force Forwarding, това представлява... Примерно, когато има такава мрежа, да се каже, че значи идеята е, че освен да искаме трафик от VLAN 1, от VLAN 10 да изтича към VLAN 20, не искаме и потребителските портове, които са на VLAN 10, да си говорят един с друг. Тоест, примерно, всеки програмист иска да има достъп само до интернет, но не и един до друг. Нали, тогава Mac Force Forwarding някакъв свич или рутер, който е гейтвей за трафика и съответно фреймовете, които пристигнат тук, се форвърват само на сам. Тези, които, понеже от тук source адреса вече е научен в Mac таблицата, тези, които идват от тук за този хост, се форвърват само на този порт. Ще ли това, има ли го някой свич изобщо имплементиран? Защото това, което аз съм виждал е просто да се прави VLAN от всеки един порт към всеки един порт, всеки един хост има VLAN към този гейтвей, който им се явява. Няма такова нещо по свич, не съм виждал. Такъв действителен фичър наистина няма по свичвата, аз също не съм виждала. Обаче второто нещо го има почти навсякъде имплементирано. Okay. Значи, дали ще се казва Private VLAN или Super VLAN или още какви... има и други имена. Всъщност представлява следното нещо. Всеки един от потребителството, но дефинираш един или два апинпорта. Обикновено са заредени. Тук има два свича, дефинираш два апинпорта, ако този падне, почва да се ползва този. Нали, там идеята е същата. Трафик се форвърдва само към Uplink порта, съответно трафика, който се връща от Uplink порта за потребителския порт, ако има научено ентри в Mac таблицата за този source адрес, стига само за този потребителски порт. Тук важно обаче да се каже, че ако няма, да кажем, стало е нещо или потребителя междувременно е изтрил от Mac таблицата или пък той е agent или нещо такова, трафика, който ще дойде от тук за този Mac адрес, съответно се явява порт няма как да знае за кой от всичките или на кой от всичките портове в VLAN е научен съответния Mac адрес. Затова този трафик трябва пак, така че това е още един начин евентуално да се реализира някаква атака. Да кажем, имаш супер VLAN, трафик, който се връща за съседния до тебе, а не за тебе. Трябва някакъв начин, по който да изтриеш ентрито за този от Mac таблицата, вече ще получиш трафик. Така, следващото... Ще видите по-нататък с стаките, че на практика няма да получиш само първия пакет, че получиш всичко, но да стигнем до атаката. Друго нещо, което се прави е VLAN в VLAN, т.е. вместо да има само един такъв
Нали, в фрейма имаме два последователни, тях след това следва layer при payload-а. Другото е Mac in Mac, това беше целият Ethernet фрейм в още един Ethernet фрейм. Значи, примерно имаме Destination Mac, Source Mac. Тук имаме VLAN Ethertype, можем да имаме различен так, да кажем 10. Но при всички тия пейлоуда намалява драстично. Понеже съответно има ограничения за пейлоуда. Е, драстично не чак толкова минус размер. За трафик инжиниринг нищо не мога да ти кажа. Така, трафик инжиниринг е ситуация, в която първо трябва да имате предвид цялата схема, която са изградили хората. Ето някаква схема. Идеята е, че принципно повечето мрежи, повечето свичове ги настроят по някакъв начин. Ако имате един такъв луп, един вариант е ползвате Spanning Tree. Обаче, ако не ползвате Spanning Tree протокола, когато ви знае, че когато се дигне една нова машина, отнема едно известно време преди тоя порт на практика да му бъде разрешено да достъпва мрежата. Т.е. трафика от тоя порт да съответно хората се изтъркетяват и решават, че няма да enablenат Spanning Tree на всичките портове, ще го enablenат само на някой и в някои ситуации даже казват, ами тук между свичовете няма просто ще забраня и това порт временно. Съответно имате само тази посока, все едно нямате и това, имате и така направена мрежата, защото въпреки наличието на този кабел е тук, софтуерно сте го забранили това нещо. Съответно, той трафика ви винаги минава така. Идеята е да, ако знаете това нещо, да натрупите тук, при което в бързината се получава нещо готино, а network администраторът отива и разрешава е тая тръба е тук, за да може изведнъж трафика да почне да... Нещо, което се случва е цялата мрежа гръмва. И тя гръмва, защото всеки един от, независимо дали имате VLAN или не, всеки един от тия свичове си говори с другите с пакета тук, той ще стигне до този свич, после до този свич, после до този свич, обратно при мене. И цикла се завъртя. Само, че този свич ще види, че това е broadcast пакет и вместо... Само дето, в момента на повтарянето, тия също ще повтарят просто веднъж и изведнъж толкова много пакети се генерират от свичовете, не от машините. Една машина изпратила и заради това нещо се получава едно нещо, което се казва Broadcast Storm и свичовете светват като коледни лампички. И в една такава ситуация, вие знаете какво се случва, нали? Да се изпрати Broadcast пакет, най-честият случай е този кабел, някой го е завъртял обратно към друг порт на свича. Това е един вариант на трафик инжиниринг. Друг вариант на трафик инжиниринг е, ако знаете как са настроени, изпращате пакети, които да товарят да се случва точно когато STP-то минава. Тоест, сега ще говори за протоколите, който ушким прилича на същия друг трафик, който е за протокола и да накарате свичовете да не могат да си комуникират с това протокол, просто защото има нойз, шум в канала. Така. И това са някакви допълнителни... Тези... Мисля, че в България никъде ги нямаме. В щатите в Европа на няколко места се използват контрол на достъпа на последния кабел на практика, при което то е access листи за всеки под с протокол. Ахато, който такова беше. Ethernet Interface Manager, там си имат и WAN протокол, който, примерно, следи състоянието на връзката, ако има прекалено много грешки, нали, примерно, от срещната страна ти изпраща постоянно пакети или нещо такова, то няма смисъл този линк да е да кажем, да те билват за него и автоматично може да загаси порта. Тия неща при нас не... Аз съм на запад, не съм виждал много. Metro Ethernet форма, това е един сравнително нов форма преди 4-5 години, които се опитват и те да вкарат някакви стандарти в различните, например, вендорите имплементират на Layer 2, правят се някакви стандартни тестове, които всички трябва да минават за интероперабилност.
Ти, т.е. като хванеш един Cisco switch, един HP switch, нещата, които можеш да настроиш като контролни протоколи на Layer 2, трябва да работят горе-долу по един и същи начин, за да се разберат. Ама това не работи. Не, аз защото имам и Cisco и HP в офиса, точно не работи. Прекалено е нов форма, за да писал един стандарт всички, за да работят по него и да работят добре по него. Един, различните вендори, един с 10 на 15. Особено като имате пост. Така, той не е мисля. Сега спам 3 протокол. Това е протокол на Layer 2, който в топология, в която имате много излишни връзки, редандан връзки, изчислява минимално покриващо дърво върху връзките, които имате, и прави така, че да са активни само тези връзки. Всички останали не форвардват трафик и не приемат трафик. И по принцип протокол не е чак толкова. Не е прекалено сложен, но не е толкова лесен за обяснение. Аз се опитам да ви го обясня възможно най-просто. И затова пак ще рисуваме. Да кажем, че... И аз ще рисувам. Така. Това са физически линкове между сучовете. Това е връзката навън към външната мрежа. Да кажем, че всички сучове участват в една мрежа. И те задължително трябва да изберат един designated bridge, който е връзката им към външната мрежа. Т.е. до тук винаги трябва да стига трафика на всички портове. Spanning tree протокол винаги избира един designated bridge. Как се избира този бридж? Ами всеки от бриджовете се характеризира с две неща. Първото е приоритета му и второто е MAC адреса на бриджа. Съответно на всички, абсолютно всички вендори ви позволява да конфигурирате приоритета. В Spanning tree може да е от 0 до 65 000, колко беше? 535. Да, 535. Да. 65 535. Бриджовете си говорят, използвайки протоколни пакети, които се казват BPDU, Bridge Protocol Data Unit. Бриджа съдържа задължително тези две характеристики на бриджа. Съответно, бриджа, който е с най-висок приоритет, се избира за designated бриджа на мрежата. Да кажем, че е този. Тук имаш един въпрос. Така, слушам. Това изглежда горе-долу като реактив. Стоп, приоритет. Значи приоритета на всичките може да е еднакъв. Тогава тайбрейкър се явява MAC адрес. Т.е. този, който е с най-малкия MAC адрес, печели електрона на... Нали, две е малко по-усложнена тази ситуация, защото нямаш knowledge. Докато при RIP, колкото идея, пак MAC адресите, единия може да е на едно място, другия може да е на друго място, само числото е важно. Аз с RIP не си го много спомням, обаче там си разказваш мрежите на пиарите, нали? Само хопове, да. И съответно ти имаш само хопове, му казваш, не... IP адрес и хопове. За RIP. Тук единственото нещо, което ти казваш на пиерите, да им пращаш пигюта, този какъв е приоритета на този порт и какъв е пат коста на този порт. И вече на базата... Моля? Това е тегло, да. Обаче целта тук не е да си разкажем мрежите, а целта е така да изберем
така да си разкажем характеристиките с най-висок пат кости, които са най-далече от designated bridge, да са тези, които са блокиращи. Значи в спарен критост всеки порт свърша роля и всеки порт може да има стейт. Така, като въпросите. Designated е порт, който форва трафик. Root порта е порт, който сочи към Designated Bridge на топологията. Alternate порт е порт, който не участва в минималното покриващо дърво на въпросното дърво. И съответно не трябва да форва. Които са Ще изчакай само малко.